Наручили. Сега не видяхте. Давайте данъчки как му видя. Браво! Мария, Мария. Мария, Мария, знаеш ми в канатът? То ти конче ли бе? Не яздиш конче. Jetzt heißt es Luft anhalten. Да, Мария ще язда сега. Тък. О, какво прави кончето? Тръгва ли Мария кончето? Тръгва? Да, тръгва сега. Бебе, пази се. Хайде. Мария, Мария. Усмихка. Кончи. Кончи. Аре. Няма ли тръгваме, Коста?
Първо кулата. Направи хубаво кулата. Не. Първо другото купче. Не, така няма да стане. Не. Размени купчетата. Не, едно изтърва. Мария, това купче. Това тук. Да, първо него. Няма да ти дам телефона, ако не направиш кулата както трябва, Мария. Така не е кулата. Не е така. Не е така. Не е така. Не си снихцо. Хайде сега ги прибери всички купчета. Всички купчета прибери, браво. Хайде прибери купчетата, Мария. Какво да гледаш? Тати те снима, няма какво да гледаш. Ела, махни кулата, искам кулата да я прибереш. Ето виж, тати снима нашата къща. Виждаш ли нашата къща? Хайде отиди сега там да подредиш купчетата. Хайде. Дупе, хайде мързел малък. Я преброй до 10 на немски. На немски. 1, 2. 3. Охо, хайде прибирай. Не знам. Видя ли, като не ги подреди както трябва в началото? Какво искаш? Искаш да гледаш? Искаш да гледаш? От тук ли ще гледаш? Какво ще гледаш тук? Ето гледай тати. Хоп, ето Мария. Хоп, ето тати. Ето телевизор. Почваме да броиме, нали Мария? Ма чакай първо да броиме, тогава ще гледаш. Мария, първо трябва да изброим. Ето гледай. Ама не можеш да гледаш сега, защото сега записваме. Ето сега записваме. Първо трябва... Мария. Ела виж сега. Тук сме с тати. Хайде сега да броиме, Мария. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Кажи 5. После какво има? 6. Кажи 6. 6. С другата ръчичка ли са 6? 1. Хайде пак, Мария. 1. 1. Нали казах? Почваме ли? Не искаш ли да броим? На немски искаш ли да броим? Какво искаш? Не така, Мария. Какво правиш? Дай цъвка на пет. Цъмкай тати. Не, така, Мария, ще се ударим. Така не е хубаво. Не. Хайде, първо трябва да броиш до 10 тогава, Гуши. Първо броим до 10, Мария, нали? Хайде да броим до 10. Не, няма да си играем, ако не броим до 10. Татко ли да брои? Да, тати брои. Тати да брои. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не си бъркаш след. Има пипи, не дай така. Ти можеш ли да броиш до 10? Ти можеш ли да броиш до 10, Мария? One, two, three.
А, Мария, ти можеш ли да броиш до 10? Брой до 20. Какво дават? Тати и Мария ли го дават? Чакай да го... Мария? Мария? Кой си, Лиле? Готова ли си? Служи кръчетата отпред. А, така. Не може. Дати малко водовче. Татко ли в джобчето да сложи? Ейте. Дати малко. Татко има голямо джобче. Дати малко. Точно така. Да усмивка на тати. Нали? Внимателно. Оп. Кръчетата отпреде, нали? Сложи ли кръчетата отпреде? Кръчетата, Мари? Да, точно така. Баба ти ще онлайн пускай. Мария, почисти. А сега, като изядеш кифата, татко ще ти покаже как ядеш кифа. Хайде, изяш кифата и татко ще ти покаже. Как ядеш кифа? Какво да гледаш, Мария? Какво ти е още за мен? Кое искаш да гледаш? Баба? Да, баба. Как се казва баба? Баба Мила. Баба Мила? А дядо? Баба Мила. Дядо Любо. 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 А как се казва?
Да, внимателно, Мария. А Чичо как се казва? Фори. А Леля? Леля, как се казва? Това значи ти си Как се казва Леля? Как? Леля Фори, не, Леля Мими. Леля Милена. Да, Мими. може да помогне. А тати как се казва? Тати Фори. А мама? Мамани. А ти как се казваш? Бебе Мими, а на колко си годинки? На колко си години? А? На 3? Как така? Я покажи. На 3? Не си ли на 2? На 2? Има нека такъв На вирус три. да връщам. Пламен беше в Ана. Папка, хайде последните. Браво на Мария. Той един ден лежа. Кажи на тати как кофееш. Ето така. Die Toten Hosen hier mit ihrer aktuellen Altes Fieber von Halloween und noch ein Konzerthighlight wartet auf uns. Anastasia am 20. Хайде да танцуваме, in der Мария. Starthalle der Vorverkauf. Покажи как танцуваш с Am главата. Freitag gleich ist sie bei uns mit Paid My Dues. Und hier ist Musik aus Was ist da? Bruno Mars, Count on Me. Das ist mehr Musik, mehr Abwechslung. Schönen Dienstag. Тън, тън. Танцува ли, Мария? Там двете се хващат, да? И какво правиш после? Я покажи на татко какво правиш после. Браво, Мария! Мария върти колелото. Там се хващаш, да? Внимателно. О, а наобратно можеш ли на другата страна? Какво? Вълк? Добре. Дай усмивка на тати. Мария? Аз искам пак. Искаш пак? Защо се криеш? Нали искаш после да се гледаш? А? После като спре татко да снима, нали ще се гледаш? Ставаш, браво. Много ли върти, Мария? Хайде още малко повърти и слизай долу. Хайде. Готова ли си? Браво.